Започва и третата част на предизборния диспут по Хоризонт, регламентиран в споразумението между Националното радио и политическите партии, коалиции и инициативни комитети. Всеки участник има по 7 минути, а поредността е съобразена с жребия на ЦИК. Темата днес е как се отстоява доверието на избирателите, възможни и невъзможни коалиции, компромиси и решения. Тази дискусия, ще припомня, може да гледате и на Facebook страницата на Хоризонт, и на Facebook страницата Аз избирам с БНР. А гости сега са Цончо Ганев от партия Възраждане, водач на листата в Първи МИР Благоевград и Втори МИР Бургас, Маргарит Мицев от политическа партия Национален фронт за спасение на България, водач на листата в Първи МИР Благоевград и 23-ти МИР София, и Георги Неделчев от Български съюз за директна демокрация, водач на листите в 8-ми МИР Добрич и 28-ми МИР Търговище. Здравейте, добър ден! Добър ден! Като говорим за доверие на избирателите, успяхте ли през предизборната кампания? Какво различно им предложихте? Господин Ганев, вие сте. Здравейте на вас и на всички слушатели на БНР. Истината е, че за първи път от 33 години, след като имаме така наречената демокрация, се случи нещо, което всички политически партии, влизайки в парламента, пропускаха услужливо да направят, а то е именно това да изпълнят поетите от тях ангажименти. Това нещо се случи обаче в 47-то Народно събрание и Възраждане изпълни всичко това, за което е поемало ангажименти пред своите избиратели. Какво успяхте да изпълните в опозиция? Това, което сме обещали, че ще спазваме като политики, беше изпълнено. Когато говорихме, че ще се борим за спиране на въвеждане на еврото, не сме спряли да го правим. Това ще направим в следващия парламент. Едно от първите неща, които България трябва да направи, е да спре въвеждане на еврото. Това, което говорихме за премахване на така наречените COVID мерки, направихме всичко възможно това нещо да бъде спряно. Когато говорим и обещаваме, че ще направим всичко възможно да премахнем американските бази в България, които към днешна дата са една от причините при разрастване на военния конфликт и влизане в този конфликт вече открито на натовските държави, България да се превърне в евентуална цел за отстрещната страна. Ние го направихме, внесохме конкретен законопроект, в който България трябваше да даде едногодишно предизвестие за освобождаване на базите. Това нещо е също направено от нас в парламента. За съжаление, всички евроатлантически партии в 47 Народно събрание отказаха да го гласуват. Така че, обещавайки и поемайки ангажименти през тази предизборна кампания, всеки един избирател, гласувайки с номер 14, може да е сигурен в едно нещо. Това, което говорим, за това ще се борим, няма да направим компромиси, само за да влизаме безцелно в някакви правителства или да вземаме някакви безмислени постове, за да слугуваме на който и да било. Господин Мисев, вие успяхте ли да спечелите доверието на избирателите? Каква е вашата оценка? Какво различно им предложихте? Трудно е да се каже дали сме спечелили доверието в аванс. Нека да видим на 2 октомври вечерта колко сме го спечелили. Кажете тогава за различните неща, които им предложихте. Така, какво ви различава от всички останали? Предложихме доста различни неща, като на първо място данъчна ваканция за всички онези самоосигуряващи се лица, които са се осигурявали на максимум в продължение на последните 3 години. Данъчната ваканция не може да бъде напълна, но ще бъде частична, примерно между 40 и 45 на 100. Нашите експерти са изчислили, че това е възможно да стане. По същия начин ще има данъчна ваканция на всяка 5-та година за всички български граждани в трудоспособна възраст и евентуални данъкоплатци, които за последните 4 години не са ползвали нито един лев помощ за безработни. Тоест, ние сме категорично против създаването на семейства от безработни, както ги има в доста държави, между другото и в България вече има. И на последно място обвързваме категорично социалните помощи, например надбавките за деца, с степента на образованост на родителите на децата. Тоест, дете, което е родено в семейство на двама конституционно правни нарушители, например и майката и бащата нямат основно образование,
ще получат много по-малка детска надбавка от тези, които са деца на магистри, бакалаври или доктори на науките. Считаме, че това е справедливо. От друга страна, предвиждаме възможност... Справедливо, може би, ако държавата е положила достатъчно неща, достатъчно мерки е взела, за да може да не се изпада в такова състояние. О, не знам, бих ви отговорил, времето ми тече неумолимо. Добре, няма да питам, да, давайте, но продължавайте. Но мога да ви отговоря. Продължавайте, няма да питам, да. Та, също така, ние считаме, че трябва да се въведе възможност, да се предвиди възможност за грамотни български граждани, които са завършили средно образование и са се явили на изпит по български език и литература, издържали са го и са събеседвали с комисия от специалисти, да могат да бъдат, да преминат през курс на военно обучение. Това е изключително важно, а българските жени доста разбират кои мъже са ходили в казармата и кои не. Това ми го споделят и съответно по-млади хора. И на последно място, нека да припомним само, че през 1915 година в България не е имало чужди бази, а Руската империя бомбардира Балчик и Варна. Не е имало никакви чужди бази по времето на, на Втората световна война, когато България не е във война с Съветския съюз, и нещо повече, плаща за издръжката на дипломатическите представителства на тази страна в България, а съответно Съветския съюз изпраща подводничари и парашутисти, които извършват терористични действия. И не на последно място, България е нямало чужди бази, а Съветския съюз торпилира българския кораб Струма с 713-14 граждани от еврейско вероизповедание, които умират на път за Палестина, бягайки от Холокост. Добре, това го припомням само. Добре, господин Неделчев, вие успяхте ли да убедите избирателите, с какво сте по-различни от всички останали? Добър ден на зрителите и слушателите на програма Хоризонт. Много се радваме, че тези наши участия се излъчват и във видео формат. И всъщност това, което ние успяхме да направим, е да привлечем хората, които успяха да чуят нашите послания към така нареченото критично мислене. Да покажем на хората, че наистина има алтернатива на политическия картел, който управлява страната ни вече близо 33 години. Каква е тази алтернатива? Тя е истинска, тя е реална, тя е най-успешната на европейския континент, а може би и в света. И това е прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Ние сме поели ангажимент, ако и когато спечелим доверието на мнозинството от българските граждани, да върнем правото им да инициират и решават политиките в България чрез допитвания, подписки, петиции, референдуми и чрез честни избори за делегати, които да изпълняват техните решения. Това е най-важното, което сме успели до сега. Радваме се, че толкова често има избори в България, защото единствената възможност да достигнем до българските граждани са тези ангажименти, които имат обществените медии, за това да отразяват и работата на политически организации като нашата. Добре, господин Ганев, очаква се да няма партия, която да спечели мнозинство в следващото народно събрание. Какви са възможните коалиции за вас, за партия Възраждане? Ако гледаме социологическите агенции, които на всеки избори дават резултати, които след приключване на изборния ден се разминават коренно от всичко това, което са казали, може би сте права. Ние не очакваме резултати, които в момента ни дават социологическите агенции. Именно заради това се борим за пълното доверие на българския народ и очакваме да имаме стабилно мнозинство. Истината е, че 32 години, вече даже 33 години в нашето общество се приема за съвсем нормално
да се говори едно в предизборна кампания, след това в парламента всичко да се променя. Сами видяхте последния път в парламента влезнаха коренно диаметрално, поне по думите им, партии с различни видове политики и се стана така, че партия като бившата социалистическа партия и Демократична България да правят коалиционно управление и да заплюват всичко това, което са обещавали преди това. Точно заради това ние нямаме никакво намерение да участваме в коалиционно управление в следващия парламент, ако нямаме пълно мнозинство. Напротив, ще сме една градивна политика, която ще дава различни алтернативни решения на всички тези наболяли проблеми. Няма опозиция. Как да. Ако нямаме пълно мнозинство, няма да правим коалиционни управления. Няма как да правим коалиция с партии, които искат, защото истината е, че в следващия парламент ще влезнат няколко американски партии, една турска и една българска. Това ще са партиите в следващия парламент. Няма как да правим коалиция с партии, които искат да въведат еврото от 1 януари 2024 година. Просто причина, че това обаче е национално предателство. Обаче влизаме в една спирална нестабилност. Само да довърша, защо няма да направим коалиция. Следващото, няма как да направим коалиция, с която и да от тези проевроатлантически партии, които искат да продължават санкции, които нанасят съкрушителен удар върху нашата икономика, тъй като липсата на доставки, евтини доставки на енергоисточници досъсипва нашата икономика. Няма как да направим коалиция с партии, които искат да продължи 33-годишното състояние на нашата икономика и откакто сме членове на Европейския съюз, ние доброволно да унищожим енергетиката си, доброволно да унищожим земеделието си и това нещо да продължава. Защото, когато казваме, че има възможност България да отиде на масата, да иска предоговаряне на условията, ни се обяснява как това няма как да стане. Само преди един ден в унгарския парламент тяхният министър-председател обясни, че ще свика референдум, Унгария да се противопостави на референдума да се реши дали Унгария да участва в санкциите, които Европейски съюз налага на Русия. Сега, ние нямаме друга алтернатива като държава, освен да отидем и да искаме предоговаряне на нашите условия. Защото само до година и половина, не знам колко от вашите слушатели знаят, но освен бизнеса, всяко едно домакинство излиза на либерализирания енергиен пазар. Тогава вече сметките за ток, ако ги знаем какви са в момента, може би трябва да ги умножиме по 3-4 и няма да знаем какво ще имаме следващия месец. Това са безалтернативни решения и именно заради това ние няма как да участваме в коалиция с който и да е било. На компромиси обаче не сте ли готови? Компромиси за кое по-точно? За въвеждане на еврото? Не. За компромиси за това да продължаваме санкции, които съсипват България? Няма как да се съгласим. Да правим компромиси с това, че трябва да сме съгласни да продължаваме унищожението на енергетиката ни, защото плана за възстановяване и устойчивост, освен че се прокламират едни 9 милиарда, които ще дойдат евентуално, никой не казва, че едно от основните условия до 3 години ние да закрием 40% от тецовете си. Никой не казва, че в този план е предвидено до 13 години ние да закрием 100% от нашата тецова система. Това означава режим на ток, само ще го кажа на всеки един, който си мисли, че ще ни се размине, защото с фотоволтаици и с перки не става нищо. Може да погледнете Германия и да видите на какво състояние в момента им икономиката, която разчиташе на фотоволтаици. Денка не забравяме, че освен тецовете ние имаме атомна електроцентрала, която по никакъв начин, ако продължават санкциите, ако Руската федерация ни откаже, например, резервни части, трябва да я затворим. Затова сме обречени, ако не предоговорим цялото ни това съществуване в Европейския съюз. Господин Мицев, вие с кои от партиите бихте работили? Кои ви се струват близки? Ние, като хора от бюлетина номер 8, се обръщаме към умните, разумните, добрите, интелигентните хора, които са честни, които са трудолюбиви, които не са интриганти. Към тях. Другите не ни трябват. С другите не може да се намери общ език. Вярвате, че ще спечелите мнозинство? Не, ние не вярваме, че ще спечели мнозинство, защото така е направена системата. Между другото, защо се делят партиите на парламентарно представени и непарламентарно представени в изборната надпревара, при положение, че след указа на държавния глава за насрочване произвеждането на избори, абсолютно всички партии са непарламентарни. Али така? Сега, ние се обръщаме към хората с чисти сърца и чисти погледи, защото нашата партия и нашата коалиция не дължи никому нищо.
ние се самофинансираме от една страна, от друга страна ние не обещаваме, а предлагаме сътрудничество с хората на България. Може да знаете ли, че казваме... няколко партии вече чух, които искат да работят и предлагат сътрудничество, коалиция с хората? Ами да, това е... Кажете, между за останалите другото, коалиции, е... тези, които вече са в парламента, например, или които не, сте видяли... Не, с тези, които са в парламента, е доста трудно да се направи по ред причини. Между другото, много ми хареса господин Ганев в една част от неговото изказване, нали, че те няма да се коалират с никой, ако нямат пълно мнозинство. Това е прекрасна политическа позиция, честна и мъдра, за съжаление трудно ще бъде удържан. Мисълта ми е, че ние от Общество за нова България, от Националния фронт за спасение на България и от БДС радикали, явяващи се с бюлетина номер 8 от интегралната бюлетина, предлагаме на хората заедно да се трудим при условия на абсолютна прозрачност. Например, всички газови договори трябва да бъдат на лице. На компромиси готов ли сте? Не. Никакви? Ами, дори в името на стабилността е това да има ами, едно управление. Например, и в едно семейство съпрузите често пъти не са склонни на компромис. Така е, но, например, до края на годината трябва да бъдат приети много закони, за да така бъде вземен пари от плана за възстановяване. Ние ще ги загубим, ако нямаме ново управление, което да приеме определен тип закони. Добре, не искате да отговорите, тече ви времето, запазвате ами, си 40 секунди, разбира се, добре. Господин Неделчев, да. Вие с кого бихте влезли в коалиция? Аз малко ще доразвия този въпрос, защото той е чудесен и всъщност е основополагащ. С номер 2 в списъка с участниците на тези избори, хората в България най-после могат да гласуват за едно добро за страната. Не за по-малко зло, не за големите злини, които, както казах преди малко, причини политическия картел през всичките тези години. Тоест, ние трябва и можем да погледнем в една нова посока и трябва да го направим, за да оцелеем като народ и държава. Знаете, че демографската катастрофа у нас е довела до това ние години подред да сме най-изчезващата нация в света. Това може да бъде променено тогава, когато се върнат гражданите в политическия процес, когато се гарантират доходите и когато има евтина и достъпна енергия за бизнеса и за бита. Тоест, ние компромиси не е нужно повече да правим, защото можем да направим нещо по-хубаво и когато гражданите изпратят БСДД с номер 2 в списъка на участниците в Народното събрание, ние можем да помогнем за изграждането на консенсус. Консенсус между онези, които участват в парламентарната работа, онези, които българските граждани са изпратили да изковат правилата и законите в държавата. Не ви разбирам кои са партиите, с които бихте си сътрудничали, които всички са близки до вас. Всички партии в парламента трябва да си сътрудничат. Тоест, време е да се достигне до така, ние я наричаме българската магическа формула на управлението. Всички онези, които са изпратени от българските граждани да куват закони, трябва да работят заедно. Има как това да се случи. Тоест, ние трябва да излезем от този порочен модел на парламентарна диктатура, тоест, който спечели мнозинство да диктува на всички останали, на целия български народ. Тоест, с малка част от гласовете да печели цялата власт, сигурно ме разбирате. Аз какво ви разбирам да кажа. Какво искате да кажете, така, но ситуацията към момента... Победителите в изборите, да, за момента е напълно възможно, но не се случва. Тоест, има го и се практикува в единствената държава, в която гражданите участват пряко в държавната власт и местното самоуправление. Там всички избрани в националното им събрание, парламента, работят заедно. Правителството се излъчва от всички, които са получили доверие да бъдат изпратени в парламент. Тоест има обединяваща основа, има общ знаменател и то е да бъде преборено това, което се случва с нас през последните десетилетия. Тоест ние не искаме да изчезваме като народ, ние искаме държавата ни да е силна. Чудесно, ето виждате, едните партии искат засилим сътрудничеството си с Русия, други настояват да продължим да сме си членове на НАТО и на Европейския
Европейския съюз, как да бъде преодолено всичко това? Много лесно, когато бъде обърнато внимание на българския национален интерес. Дефинирайте го. Българския национален интерес е само едно нещо. Благоденствие на всеки един български гражданин. Тоест, решенията могат да бъдат взимани, когато се взима този въпрос предвид. Тоест, когато говорим за благоденствието на хората, това е нещото, което може да обединява и да стои в основата на консенсуса. Плакати, тези думи? Не, не са плакати. Това са простички неща. Ако вземем инфлацията, доходите и какво увеличаваме доходите на среда за живот, тоест местно самоуправление, държавна власт, вижте ремонта на ремонтите на жълтите павета и ще разберете за какво става дума, както и нашите слушатели, да, и зрители. Да. Така че, всъщност, борбата за властта в Народното събрание на България е борба за усвояване и преразпределение на публичните средства. Тоест, ако това нещо стане предмет на обсъждане в широка аудитория, тоест предмет на пряко допитване, пряко гражданско участие, когато тези процеси се изсветлят, няма да е необходимо някой да печели това мнозинство, за да диктува условията си на всички останали в България. Тоест, търсим консенсус, а не компромиси. Компромисите са бомби и са закъснител. Този, който е жертва на компромиса, винаги след това търси отмъщение. И историята на България през последните години го доказва. Тоест, всеки следващ изчегъртва предишния, дали успява или не, ние не знаем, но ние вървим все по-надолу и по-надолу, копаем дъното в посока центъра на земното кълбо. На финала на тази дискусия господин Ганев има 44 секунди, господин Мицев 40, а господин Неделчев 50 секунди. Може да ги използвате да активизирате нашите слушатели и да гласуват на изборите за по-висока изборна активност или последни послания към тях. Господин Ганев, започваме с вас 44 секунди. Гласувайки с номер 14 за възраждане на предстоящите избори, всеки един български гражданин може да е сигурен в едно. Това, което сме поели като ангажимент, то за това ще се борим и ще се опитаме да наложим в следващия парламент. Истината е, че България е изправена пред много тежък избор. Ние трябва да запазим първо националната си сигурност, тъй като в момента при разрастване на военен конфликт може да се окаже, че сме вече страна, пряко участник, не само износител на оръжие. Имаме команден център на НАТО във Варна, имаме американски бази, имаме дислоциран италиански батальон като начало в България. Това нещо трябва да се прекрати максимално бързо. Следващото нещо, което трябва да стане още първите дни на следващия парламент, е спиране плана за въвеждане на еврото. И вече не на последно място, успоредно всичко това е, че България трябва да отиде и да предоговаря условията си за нашето членство в Европейски съюз. Точно заради това казахте възраждане вече с номер 14. Изтече ви времето. Господин Мицев, 40 секунди за вашето последно послание към избирателите, към нашите слушатели. Ако българите и българките искат справедливост за всеки и сигурност и благоденствие за всички, нека да подкрепят бюлетина номер 8 или номер 8 от интегралната бюлетина, защото по този начин ние ще създадем условията за излизане от матрицата и българите ще си отвоюват отново държавата. Тази държава не е вашата, драги избиратели. Тази държава е направена по чужд модел за чужди интереси, не български. Благодаря ви, господин Делчев. Вашите последни послания, последни думи към избирателите. Гласувайки с номер 2 за БСДД на тези избори, българските граждани могат да направят първата крачка за излизане от омагьосания кръг, в който са попаднали. Това означава всички да участват, масово да гласуват. Това означава да гласуват не за още от същото и то в по-голям размер, а да гласуват за себе си, за своето собствено лично благоденствие. С номер 2 за БСДД това е напълно възможно. И ако сега не го направим, ще го направим на следващото представление, каквото представляват изборите за народни представители. Тоест, вярваме, че ще имаме възможността още по-сериозно и още по-внимателно да обясним на българските граждани какво могат да направят за себе си. С номер 2
за БСДД. Успех пожелавам на всички ви гости в студиото на Хоризонт. Цончо Ганев от партия Възраждане, Маргарит Мицев от политическа партия Национален фронт за спасение на България, Георги Неделчев от Български съюз за директна демокрация. Така завършва третата ни част на безплатния диспут по Хоризонт. Продължаваме с четвъртата веднага след новините в 11 часа.